Сега ви съобщавам името на Румен Бахов, защото е ред на неговата рубрика. Пълен абсурд. Какво ни е подготвил тази сутрин? Гледаме сега. Аз съм Румен Бахов. Вие гледате Пълен абсурд. Искам да ви кажа, че съм тръгнал на разходка из Врачанския Балкан. Както обаче се разхождах, срещнах един много любопитен и интересен човек, който ми довери, че пускал колата си сама да се разхожда в гората. Ха! Дали това е самата истина, предстои да разберем, но моля ви, внимавайте, защото този човек, според мен, прави уникални неща. Господин Митов, здравейте! Малко ми се струва невероятно да я пуснете сама на разходка. Не, невероятно, вижте. Добре. Боже. Ега. Моля? Само и казвате на къде. Ами вие и кажете на къде да отива. На разходка в гората. Горе в гората сами ще да се разходи. Уважаема кола на господин Митов. Качете се сама горе на върха. Господин Митов, извиняйте, направо не е за вярване. Колата ви сама се разхожда из гората. Да, а може ли да вървим след нея? Може да. Благодаря ви. Аз лично не съм бил на такава разходка с толкова симпатична кола. Тя има наистина намерение да се поразходи с гората. Да, стига да я направляваш, може да стигне до където. Ами, моля, задайте им нова посока, защото тя няма намерение да спира. Ами, господин Митов, пълен абсурд. Пълен абсурд, абсолютно. А сега предстои да разберете малко повече подробности за този мъж, който със сигурност вече съм убеден знае какво прави. Що за кола? Ми, изработили сме от серийна кола, семейна. Моля? Семейната кола я преправихме в това нещо. Това е бившата ви семейна кола? Да. Обикновена семейна кола, малка, 4x4. И я превърнахте в малко по-голяма? Малко по-голяма, малко по-проходима и малко по-скъпа играчка. Капак нямате, ама както се казва обикновено, колко коня има под капак. Мотор е слаб, защото от сериален автомобил, 70 конски сили. Да, 1.9 турбодизел, 70 конски сили. Окачването? Окачването е изцяло наша изработка с български детайли, произведени в България. Малко са местата, откъдето не може да мине. Заради тези тръби ли им казват тръбарки? Да, защото нямат купе, нямат врати, нямат стъкла. Имат само седалка, обезопасено е и тръбна рама, която да се предпазва при преобръщане, при удари. Извинявайте, ма съпругата ви какво мисли? Не е много доволна, но няма, общо взето няма нищо напротив. Разхождате ли семейството с тази кола? Еми вече не, защото стана едноместна от 4-местна, нормална семейна кола, се превърна в едноместна тръбарка за състезание. Някакъв съвет да дадете за начинаещи като мен? Пригответе се за големи приключения и за много разходи. И много адреналин след това. Имате доста сериозен опит вече в сериозни реалита. Два пъти сме ходили на Париж-Дакар с националния ни отбор по офроуд. А с колегата по принцип миналата година бяхме асистенция на един състезател от Абу-Даби. Изкарахме цялата година с него световния шампионат по кросс-кънтри. Завърши втори в света в категория си, те две за серия на автомобили. Обиколихме общо взето целия свят, повозихме се. Освен да поканим кой? Красимир Илиевски, моят приятел и партньор. И навигатор и колеги. Обяснете на всички, които ни гледат, какви съвети давате на господин Митов, докато той прави някакви, бих казал, почти невъзможни лупинги и словом? Ами, показвам му трасето, препятствията, които не вижда, и му помагам с помощните средства, пътеките. Препятствието не е толкова големо за тех, но все пак зрител ще мога да придобия някаква представа. Идеята е? Идеята е, когато е непреодолимо препятствието на собствен ход,
да се ползват помощни средства, за да е малко по-лесно на машината. Да обясним на нашите зрители, че единствено е само цел да унагледим, що е то пътека и как се използва. Точно така. По телефона ли го направлявате? Не, направляваме се устно и с знаци сърце. Той слуша ли? Ами слуша, да. Последен въпрос към двама ви. Нямате ли си друга работа, бе, господин Митов? Имаме друга работа, но мерак и адреналин. Просто човек трябва да има хоби, с което да отпуска по някакъв начин. Ако срещнете сама кола, тръгнала на разходка, просто наберете телефона на господин Митов или на неговия навигатор и им съобщете, че колата се разхожда някъде сама.